успешен сезон прави Силвия Митева. Преди седмица най-добрата ни гимнастичка предизвика фурор в Гърция, а сега с нетърпение очаква Световната купа в София. Репортаж на Виолета Асенова. Силвия Митева се представи блестящо на турнира в Каламата, Гърция, където спечели 3 златни и 2 сребърни медала. Сега се подготвя за Световната купа в Арена Армеец от 4 до 6 май. Когато е в залата, Силвия записва абсолютно всичко в тетрадка. Сполучливите елементи, както и грешките, които е допуснала. След това прави разбор и корекции на съчетанията. Топката е най-любимият и уред, а личен треньор е нейната майка, която също се казва Силвия Митева. И двете са безкрайно щастливи от спечелената олимпийска квота и очакват с нетърпение олимпийски дебют в Лондон. От олимпийските игри днешното, което се надявам, а не очаквам, е наистина да съм в доста прилична форма, да се чувствам по-уверена в съчетанията си и да мога и да изляза и да ги играя с цялата си душа. За спортните новини на Нова, Виолета Асенова.